още едно начало до хората, които гледат това нещо. Кринджа продължава. И това е пилотният епизод на името на подкаста. Трябва да се плъгне тук. На подкаста. Ще го измислим до края, надявам се. Ще го Аз мисля, че е готово. Еми добре, сподели го и започваме, понеже беше твоя идеята. За името. Спокойно, ще се кътва много, видял се. Не знам доколко имам желание да го кътвам, обаче ще кажем, че подкастът ще се казва Вени види виц, което значи... Кой ще го сподели? Дай, Ванко, ти не си казал нищо още. Това означава... Какво означава? Видях... Дойдох, видях. Видях. Покорих. Да, точно. Казано от Юлий Цезар. Какво ще дойдем, какво ще видим, какво ще покорим, още не сме разбрали, ама предстои да разберем. И тук днес мисля, че ще обсъждаме едни много хубави хапченца, които много почнаха да трендват последните няколко години. Особено покрай Матрицата, най-вече първите две, оттам започна всичко. Да, може би трябва да споменем, нали, за началото. Началото е един филм, който най-вероятно днешната младеж не е виждала. The Matrix. Тя ще се излагам. Оригиналната трилогия. 90 някоя. Така ли? 99-та, 2001-та, примерно 2003-та, нещо такова. Такова са филмите. Да. И... Без последната част, подчертаваме. Да, не я броим за филм. Готино да видиш Киану Ривз, ама не дърт. Не, историята е малко траш. Anyhow, отделяме се много. Да, появява се, значи вие сте Average Joe на име Нео, или иначе казано One, който си работи като програмист и в един момент идва един черен Мойсей и ти казва, знаеш ли, знам, че го усещаш, нали, има нещо, дет не е наред. Му подава 2 хапчета, като, нали, дава му избор. Синьото изпива го, забравя, че изобщо са виждали и живота си е както си е бил до сега. Взима червеното и му показват докъде стига заешката дупка. Та идеята на червеното хапче е да ти покаже истината. Да покаже истината, да. А синьото продължава да те държи в илюзията, в която живееш. Да имам. Общо взето. Малко тематично сме се облекли. Явно аз съм черния Мойсей. Ванката... Аз съм Average Joe програмиста. Average Joe програмиста. Аз съм розовия пил, който... Както и да е. Не можеш ли за червен да минеш? До него ще мисля, че си повече към червения. Защото розовия малко не ти си феминист. Добре. Ай, момчета, да видим сега за дейтинг хапчетата. Дейтинг хапчетата. Добре. Почваме с Бупила. Тук малко кричи хората да слушат, брат. Нищо, игнорирай ги. Фокусирай се върху Добре. тебе. Бупила. Никога повече няма ги видиш. Да, буквално. Това са NPC-те, които са спалнали в момента. Те са Като част нас. матрицата. Те са част матрицата като нас. Така. Бупил, редпил в сферата на... Нали, в контекста на маносферата, което на български какво означава? На маносферата ли казвам? Нямам никаква идея. Маносфера на английски. Не съм го чувал. Хубаво, аз съм го чувал. Basically, това са пичове, които обясняват как един мъж трябва да се държи по най-правилен начин. Един вид. Така. И Average Joe Bupilъра слуша това, което всички околни, най-много, нали, родителите му и society-то му казват как трябва да стоят нещата. Например, че, нали, той какъвто си е, примерно едно от нещата е, примерно ти си някакъв не много умен, не много здрав, така нататък. Average. The definition of myth. Да, мит си. И те ти казват, ти си хубав, остани си такъв какъвто си, няма смисъл да се занимаваш. Момичетата не те харесват. Ти бъди себе си. Да, трябва да бъдеш себе си и правилната ще дойде. Ти харесваш ли правилната?
Мене това към мен ли трябва въпрос? Не, по принцип. Да, това по-късно ще го Правилна няма. коментираме. Та... Да, общо взето всички около теб ти казват и неща, които в 90% от случаите не са правилни и просто те прецакват още повече в живота. Един вид те карат да си по-мързелив, да не се импруваш като личност. Да се развиваш. Не се развиваш и си оставаш същия. Пък относно жените, на мен лично като малък са ми казвали, не трябва да бъдеш кавалер, трябва да винаги да отстъпваш един вид. Да лежиш гъс. Да. Това не точно, май не става за не точно. монетизиране. Аз мисля, че не е точно и не е напълно грешно. Да, не е грешно. Сега това искам да кажа, че това изобщо не е грешно, ама ти като си някакъв, примерно 12-13 годишен малък мъж, ти не си мъж даже, си някакъв малък олигофрен, който нали, иска внимание от жените и някой ти го е казал това нещо. Да, от момичетата. И някой ти каза, нали, ти трябва да им огаждаш, трябва да ги слушаш, трябва да им даваш подаръци и така нататък. Нали, да им огаждаш един вид и се превръщаш в симп един вид. Я да обясним какво е симп. Симп е човек, който... Май Софи го казал да е. Мъж, който е готов да направи общо всичко, за да списа се на жена. Да, и не само, като цяло прави абсолютно всичко, независимо тя дали тя ще му пусне или не. Просто се държи, сякаш буквално лиже гъс. Главната идея е да се хареса по... Такъв да унижи себе си, за да може, нали, в повече случаи унижава себе си. То несъзнателно в някакъв доста често несъзнателно, за да може да угоди на жената, която като види, че моята смачка по някакъв начин, ще си прави каквото си иска с теб и накрая пак нищо няма да получиш. От гледна точка на някакво уважение, внимание, полов факт, така нататък, каквото искаш. Та, обзето, ти като си малък, примерно като си в началото на пубертета, и нека кажем, че си примерно на 14-15, нали, малко момченци си и твоите аверки на 14-15 в повечето случаи се опитват да заговарят някакви батковци, примерно на 18, на 17, на 18, на 19. Има нещо такова много. Мисля, като те са на 16. И ти реално няма как да къмпитваш с тях. Няма как да си... как е думата? Няма как да си конкурентоспособен. И почваш да компенсираш с някакви. Това ще го обясним, методи. като дойде ред пила, нали? Да, ама сега говорим за бупил. Да. От гледна точка на бупил човек. И почваш да компенсираш, нали? Да се опитваш да огаждаш. Примерно аз съм ходил, като бях по-малък, имаше едно момиче, с което се опитвах да се заребявам. Уреждаме си среща, тя 2 или 3 пъти я рискеджува срещата. След това закъсня с половин час и аз съм такъв файн, смисъл. Не се оплаквам и така нататък. Стискам зъби, какво да правиш? Смисъл, това е положението. Вместо да кажеш, сега това тук не е окей, така нататък, защото те е страх да не стане обратния ефект и да те заебат. Защото така ли, че нямаш други опции. По принцип не е лошото нещо. В смисъл момиче да се рискеджуване. Ако го направи веднъж е окей. Ако действително има някаква уважителна причина. Да, в случая ти казвам, примерно, разбирате се за понеделник от 5 часа. Тя ти казва, няма да мога в понеделник, вторник, след това ти казва в сряда. След това, примерно, са се разбрали за 5 часа и тя идва в 5:30, примерно. Да, така е. Въпреки, че и не ти казва предварително, че ще закъснее. Характерна черта жените закъсняват. В смисъл, това малко тук слагам по този знаменател, ама ако взем статистиката, на всеки случва да закъснява, но по-често се случва на жените. Понеже нямат толкова добра представа за времето. Поради много причини и фактори. Ама пак нека да не слагаме тук по този знаменател всички. Май виждам кой е стан. Кой е стан? Ще го хлебат. Много ще ме хлебат, човек. В смисъл, аз съм... Що бе, що ти да си стан, бе? Аз не знам кой е стан, ама все пак ще ме хлебат. Що той да е стан? Защото тук ще го каза как жените са недъгави. Не, той каза, че просто закъсняват, ама... Той тук ще им слушат. Той ги защити, брат. Той каза, това е нещо нормално, нали, трябва мисъл, аз така не мога да се сета случай, в който момиче да е дошло на време, като се разбираме да излезем. Тя винаги закъсня, дори да закъснят с 5 минути. 5 минути, да, ама тук говорим за 30. Повече време. Да, разбирам. Половин час. Но все пак. След това, примерно, да кажеш, това не е окей, и тя да ти се направи, аз тук, това е онова. Аз се направих да съм хубава.
Не такова. В смисъл, Между другото, нещо от cheat сорта code. на някой ма ядоса, не можах, не знам си какво. Да, говорим тук за... Детски истории. Cheat code, ако Не момиче си е са баш сложил детски истории, защото това според мен се случва и на големите, мъже да. човек. Между другото, аз да разбереш дали една жена действително се приготвя да излезе с тебе, трябва да гледаш очната линия и дали се направя хубаво. Поне това го бях чел на едно място. Като цяло, ако се е постарала да се гримира и да изглежда хубаво, значи действително я интересува ти какво мислиш за нея. Ако се е появила... сега, не казвам по какъв начин, ама ако действително виждаш, че не се е постарала толкова много за да свири с тебе, значи си надолу по приоритетната листа, най-вероятно. Вие ако отидете примерно на центъра в София, където има супер много хора, Не, като има е много тук голям... в средата на нищото. Да. Има момичета, които не носят грим. Тогава- Тяхна защита, нали? Тогава, Ти момиче ли си? че така дигна ръка. даже нали, ако отидете на някакво място, където има много хора, тя няма да си позволи, нали, да не изглеждаш добре, защото може да ви някакви познати. Пък момичетата много се интересуват от това. Да. Нали, какво другите мислят за тях и така нататък. Но нали, ако дойдеш тук, как има една мацка там, примерно, може да не се е наклонтила супер много, може би... Окей, седна работа. Да, средна работа. Те са тук на пикник. Да. Ние сме посред на гората, какво очакваш? Гледай как вие сте облечени хиперкежуал, аз тук що съм приключил работа и идвам с костюма. Да, с най-таковата, брат, както и да е. Та, какво друго да кажем за бупила? Да, друго важно нещо, но това е за Red Pill всъщност повече. Нещо друго сещате ли се? Не, мисля, че казахме основните неща. Да, после нататък предполагам в дебата какво да избираш и така нататък. Да ще го направим коментираме. малко като ретроспекция. Общо бупила е това, което society-то, общността ти казва, твоите близки ти казват, някакви неща, които най-вероятно не са така. И Може и на времето да са били така. да, може, да, преди да са били така, но не са up-to-date в момента, не работят така нещата. И общо това те прецаква и ти бута шансовете с отсрещния пол. И като цяло в живота, не само. Окей. Добре, след това. Мистер Червено хапче. Господина с червената тениска започва за червеното хапче. Доколкото аз разбрах от ресърч, който правихме, всъщност червеното хапче има няколко подварианта, обаче in general червеното хапче има едни основни като постулати, които са в основата на Red Pill, и това е, че общо взето всеки се опитва да си хване. Ако можеш да сложиш над главата на всеки, ето сега се появява едно число и то показва стойността, която имаш. Общо взето ти се опитваш да хванеш някой, дето има повече стойност от тебе, обаче горе-долу, нали, твоето ниво. И Плюс-минус една единица нагоре. и аз си го представям това в стотици, като си го представям, но да кажем, да. Окей. И тук вече идва, нали, смисъл, какво точно ще е тази стойност. То като цяло е строго субективно, нали, за всеки човек. Обаче, in general, нали, външния вид, как изглеждаш, нали, какви сте навиците, нещо мога да дава позитивни точки, мога да дава отрицателни точки. И това е, нали, за мъжете и жените и като цяло какво търсиш в отсрещния пол. Примерно, ние като мъже в жената отсреща ще търсиш, нали, това е пак in general, обаче ще търсиш тя да е хубава. Нали? Това е най-големият приоритет и външния вид е най-важното нещо. Освен това, нали, има и други неща, където вече са повече субективни. Примерно на мен лично интелекта ми е second best, защото да. Нямаше ли дума, която беше точно такова за хората, които са привлечени към интелект изцяло? Няма да... Бях чел, че имаш така дума, ама не мога да се каква беше. Sapiosexual. Да, sapiosexual, точно. Ама ти кажа, че това е второто най-важно нещо, което по принцип е хубаво, защото все пак е важно да може да си кажеш нещо с този човек, като се видите. Не да ти обясня как е пил 5 кафета последните 3 дни с седи колко си нейни приятелки. Да, много интелигентен разговор. Това са постулатите, нали? И тук идва момента, в който Red Pill при мъжете влиза в дейтинг средите, защото Red Pill при мъжете идва и казва: окей, сега опитваме се да дигнем това магическо число, да тя над главата. Как ще го дигнем? Ти си мъж.
ако трябва да го сравним с някоя игра, ти си late game carry, защото ние до към 25 годишна възраст сме някакви бебета, където не знаят къде се намират и какво искат да правят в живота си, in general. Да. И общо взето, нали, не работиш или си студент някъде, екстендваш си trial периода на училището, нали, свършиш училище, почваш университет, защото, нали, да не влезеш в истинския живот, не почваш работа, вашите те издържат, общо взето ти си топа на валито, което можеш да дадеш. Може би изпуснах, нали, че всъщност, да, мъжете търсят външния вид, жените търсят сигурност. Като... Да, зависи вече тук според мен колко е израснала една жена като години. Да. Защото, примерно, да кажем на 15-16 години, всички казват, че искат сигурност, но действително това, което търсите, брат си преживя там първата любов, да си има приятел, да я води по кафета, затова в повечето случаи си хващат по-големи момчета. В смисъл ти, примерно като си на 16 години момче, ама ти не се състезаваш с 16 годишни други момчета, ти се с 18-19 плюс. Не, говорим за твой набор момичета, обаче като цяло тук идва момента, че те как могат да го направят това нещо, те имат повече ресурс. В смисъл това е. За мъжете играта е въпрос на ресурс. И затова ние сме някакво почти безкрайно скелващи с времето. Като общо взето, затова Red Pill се фокусира върху self-improvement. Примерно ходиш на фитнес, като ванката ставаш на цепен, я покажи бабанките. Айде, не се срамувай сега. А откъде е зоба? Когато научих, че тестостерона е по-евтин, отколкото протеина, и се промениха нещата. Това беше днеска, като ти го пратих, нали? Това беше жълто, аз си го мислех. Защо блъскам протеин, като мога просто да зобя? По принцип, ако имаш проблеми с тестисите, може доктора да ти прескрайбне медицински тестостерон, да ходиш да си го взимаш почти безплатно от аптеката, защото здравната каса ти покрива там лечението. Лечение с тестостерон. Ама както и да е. Тук се отцепваме. Да, връщаме се на Red Pill. Който е антисимп, между другото, забравихме да го кажем. Red Pill-овете, нали, като в дейтинг, това за мъжете най-вече, се водят нещо като антисимпове, Andrew Тайп. Да, тук важно нещо е, че Blue Pill казва, че трябва да поставиш жената на пиедестал. Тоест ти, ако си тука, тя трябва да е тука. Което аз бих казал 100% от случаите не работи, защото жените по дефолт са си хайпъргамист, се нарича на английски, пък на български означава, че ако вземем скалата от 1 до 10 и жената е примерно 5, тя ще си търси някакъв мъж, който е поне 5. Поне колкото не е и нагоре, това, което ти казваш. Имаше един, мисля, че беше тиктокър, Холмаth му беше това, малко скрита реклама му према, той обясняваше точно това нещо с това. Примерно за жените как всичко започва от 6 нагоре за мъже, независимо от това те дали са 2 или 3. Докато за мъжете, ако си 2, търсиш 2, нали? Има някакво такова. Да. Десетките примерно търсят десетки или там 8, 9, 10, нещо от този сорт. Докато жените, всичко, което е под 6, надолу не съществува. В момента, в който ти си примерно 5 от 10, твоята приятелка е примерно 4 или 5 от 10. И ти правиш всичко за нея. Водиш я по кафета, купуваш подаръци, нали? Не казвам, че това е лошо. Не казвам, че това е лошо, ама огаждаш и на 100%. Буквално тя каквото и да ти каже, ти винаги кажеш да. Не знаеш какво означава думата не. Никога не си я казвал пред нея, защото те е страх. Един вид тя си мисли, че ако ти каже тук да я лижеш краката, ти ще го направиш, нали, пред хората, примерно. И тя си вика, аз сега съм много готина, сега то съм го фанала. Тук ще прави каквото му кажа. И тя си мисли, че вече нейното валио се е покачило супер много. Тя си мисли, че примерно 8-9 от 10, пъти си 4-5 от 10. Като, той е това моя сега, не знам си какво. И реално има такъв, супер много хора го казват, не знам дали има ресърч, ама според мен е така. Една жена в момента, в който изгуби респект към тебе, от гледна точка на каквото ти кажеш, няма значение. В смисъл, тя е шефа, твоята дума няма значение. Те автоматично губят интерес към тебе. Всякакъв сексуален. Дори да не е моментен, дори да не е веднага, да, просто той в течение на времето ще се случи. Какво друго исках да кажа? Да, а пък Red Pill, нали, това е Blue Pill, че изкачва жената ти на пиедестал. Red Pill е обратното. Не, че искаме жената да е
да я бутаме надолу, това вече е доста токсичната част на Red Pill, но то казва, вие като личност трябва да сте вашият първи приоритет. И вашия приоритет сте вие самите, трябва да се опитвате, нали, да правите всичко възможно да се подобрите и така нататък. Нали, ако трябва да избираш между това да свършиш някаква супер важна работа за кариерата ти или примерно трябва да свършиш някаква работа, която е супер важна за тебе, която ще те изкачи супер много в краткосрочен или дългосрочен план. И другия вариант имаш да отидеш с твоята приятелка, примерно да отидете, както ти каза, твоите приятели, че са накарали да ходите в някакво село на майната си. Ти ли беше? Не си спомням. Да, както и да е, някакви безполезни такива действия и ти избираш да ходиш с приятелка ти, нали, това няма да е адекватно според мен. И един вид кажеш, тя е супер важна за мен, по-важна от мен самия. Обзето идеята е да се приоритизираш сам. Да. Като цяло на Red Pill, да се фокусираш върху себе си, защото когато ти си добре, хората около тебе са добре. И привличаш хора, които така също са фокусирани върху себе си, обаче са готови да дадат и част от себе си по някакъв начин за някаква връзка, да кажем. Говориме тук за динамиката, дето е с мъжете и с жените, което е генерално най-разпространената сексуалност към момента. След не знам колко години може да не е така вече. Някакъв коментар? Аз мисля, че мога да мина към разликите в различните видове Red Pill, които аз видях, и да продължаваме към черното хапче. Добре. Значи, трите вида Red Pill. Нали, едното е този, който засегнахме в момента, нали, той е по средата, където имаш, нали, self-improvement, който може да е от всякакво естество, смисъл, можеш книги да четеш, да хъсълваш, то буквално е хъсъл Red Pill, където трябва нали, да работиш и така нататък. После имаш Red Pill, който е фитнес Red Pill. В смисъл има някакви пичаги, дето единственото, което правят е казват, в момента съм грозен, ще ходя на фитнес, ще стана здрав, ще стана по-хубав, ще си дигна валето, ще стана от 4 от 10, ще стана 5,5 от 10, дигам си шансовете. И има един, според мен, нали, малко така токсичен Red Pill, където казва ти 2 от 10 да си, ако имаш гейм, което може би в България не е толкова релевантно, макар че аз не съм толкова активен. Ако се сваляча обзето, мога да се съблазняваш жените, така да се каже. Да, ако знаеш какво да й кажеш, нали, ако знаеш правилната да се подбираш думите, да. Начална фраза, всичко ще е наред. В смисъл, тя е 8 от 10, ти си 2 от 10, всичко може да стане, лягате си. Да. Нали, това не мога да го потвърда, по-скоро мисля, че не мога да стане. Или дори мисля, че примерите, дето има в интернет са нагласени, или просто жените, дето са били там, не са 8 от 10, смисъл, да, тя е хубава, ама е някакво гениално проста. Те в Америка като цяло, средностатистически интелигентността ми е доста по-ниска от тази в Европа. Затова може би тук не се получава толкова много. А и в България все пак е малка държава и всеки се познава с всеки. Тук сме малко по-консервативни, защото в Америка може да отидеш някъде на някой кампус, просто заговаряш някакви мацки, те са като да, си говорят с тебе примерно там 2-3-5 минути и това е нормално. Тук в България, ако отидеш някъде и си заговориш някой непознат, ще ти викне полиция, най-вероятно. Да. Или просто ще каже, сега ще се обадя на гари, защото те прибие. Или нещо такова става. Да, което си е кринч. Иначе, това, което каза за Red Pill, частта, в която отива, нали, вече за... Ако си... Не знам, всъщност каза ли го? Ако си 2 от 10, че няма шанс с... Казах, че според Red Pill, който е, нали, за пикъп и дейтинга, нали, гейма, там това е възможно, според тях. Нали, 2 от 10 пича отива, казва правилните думи по правилния начин. Естествено, това продава много курсове в интернет. И твърди, че лягаш си става, дето е 8 или 9 от 10 и си такова, като аз съм най-великия. Няма значение, че съм прост и без пари, плешив и дебел. Нали, мога да кажа магическите думи и ще си легна с нея. Трябва да има поне нещо, което във външния вид, което да ги привлече, да е харизматичен по някакъв начин. Брат, нали е 2 от 10 човек? Да, ама пак, в смисъл, ако избори всичките неща, ако всички неща, които ти ги избори буквално, не мисля, че който да е момиче с навия да легне с него. В смисъл, колкото и да е забавен, дори да е брат като той, как беше, Мърфи ли? Он е забавния комедианта, черния, не мога да се сета. Мамка му, това тук трябва да го отрежем. Добре. Що бе, черен не е
Нали, те не искат думата Трябва сна да между казваш. другото, ако си висок, между другото също пускат много. Това е вече комплекса към- на ниските мъже, ама това е към друг пил, Да. може ще го коментираме. Може Да, да може би е коментираш твоя после. пил. Да, аз искам още някои неща да кажа Добре. за Red Pill-ата. Или по-скоро да обобщим, защото мине доста време. Хубаво. Значи, като цяло според мен, Red Pill стъпва на два пиедестала. Или там на два, как се нарича? Подиум? Подиума. Стъпала. Две стъпала, да. Едното стъпало е това, че жените винаги искат нещо повече от тях. Да е по-висок, да е по-така, да е по-умен и да има... Примерно ти ако си 5, тя ако е 5 от 10, тя ще иска ти да си примерно 6 или 7 или 8 и така нататък. От 6 нагоре обзето. Да. Другото нещо е self-improvement, което ти каза. В смисъл, това са двете неща. Мгм. Общо взето с това може да се обобщират пила. Нещо друго. Ами, аз мога да кажа, че мога да го разделим, нали, на мъже и жени. И от това, което аз, нали, погледнах, реално класифицират, нали, Red Pill за мъжете, го казахме. Всичко, което казахме до тук, беше за мъже. Red Pill при жените е малко по... В смисъл, те вярват в същата идеология, нали, примерно, че мъжът трябва да провайдва, пък жената, нали, си пази стойността, като не спи с много мъже и така нататък. И всъщност Red Pill при жените е по-скоро traditional women, което е някак странно, нали, как traditional men е blue pill, пък traditional women е Red Pill. Ами аз не бих казал, че traditional мена е блупил, по принцип. Защото ако ги погледнем мъжете преди 1000 години, те какво са правили? Да, окей, съгласен. Те са... Най-здравия пичага е бил там Алфът. шефа И е минал на през всички. армията. Да. Шефа на армията и той е имал най-много, нали, жени, имал е най-много ресурси, имал е всичко, така че според мен, като погледнем, нали, traditional мена, пак е Red Pill. По-скоро като дойдоха тия времена с да няма войни, да можеш ресурсът ти да не е колко си здрав и колко си, нали, колко инфлуенс имаш на другите, по-скоро колко пари имаш. Да, парите може да ги правиш по 1 милион различни начина. Нали, може и да ги печаташ. Да, може да си някакъв смотлю и пак да си богат. В смисъл, да. Може да си ги наследил тия пари. Пък и вижданията на общността са променили доста. Тук цяла една констант еволюция. И сега между другото доста излезнаха поручвания, нали, как това е малко извън темата, как примерно тестостерона в мъжете прогресивно с годините пада надолу повече и повече. И същевременно това е като го погледнеш в това, че доста от мъжете почват да проявяват така женствени черти. И не говорим тук за сексуалност или за смяна на пола, За външен вид. а повече чисто и просто като характер. Нали? Как вече, примерно, дори сред Average Joe мъжа има някакви женствени черти в характера му, като поведение, като изказвания, жестове, мимики и така нататък. А от другата страна, нали, жените, които са пък вече повече бият като мъже, нали, едва ли не. Смисъл, държат се по-мъжки, много по-нагли са. Това е феминизма. Той е нездравословен феминизъм. Да, може да се каже определено. Но... И за него си има хапче. Да, виждам го и тук надолу, така че май го скипнахме. Не сме го скипнали, просто чакам Black Pill. Аре, давайте Black Pill. Black Pill, basically, какво казва? Това са думата на английския инсел, на български предполагаме грозните хора, които иска да се вкара в тази класификация. Аз не мисля, че е задължително. Непривлекателни, нека така да го кажем, непривлекателни, поради много причини. Поради много причини. Външен вид може да са статус, пари, характер, много неща, просто си непривлекателен поради някаква причина. И когато си толкова непривлекателен едва ли не, ти нямаш никакъв... идеята, че ти хлебиш, общо всички жени, защото на теб не ти пускат и защото ти не можеш да се справиш с тях и същевременно хейти всички мъже, които са сексуално активни, просто защото едва ли не те имат по-голям късмет от тебе. Че са изкарали лотарията примерно на генетиката. На генетиката, да. Да, общо. Black Pill горе-долу самарай за това. Хора, които хлебат другите, просто защото те самите нямат качествата, които им трябва, за да имат примерно по-сексуално активен живот, да кажем. И като цяло и дейтинг. В смисъл, общо контакт с другия пол или с същия пол, сам вече зависи каква ти е сексуалността. Все пак тук трябва малко
including контента, не искаме да ни демонетизират. Ами, Такова нямаме един... няма едно Да, гледане, ама не брат. трябва да ме хейтът от първия епизод. В смисъл, трябва прогресивно да става. Ами, аз ще бъда несъгласен с едно малко уточнение. В смисъл, не мисля, че Black Pillar са само грозни хора. В смисъл, може и да са някакви хубави хора, да просто са такива като аз печеля генетичната лотария, ти не си, ти съкваш, в смисъл, аз съм повече човек от тебе, сори, нормално е да не ти пуска, в смисъл, може просто да е някакъв нагъл човек, дето, да, в смисъл, защото това сега не мога да отречем, в смисъл, има си някаква генетична лотария, но Black Pillar-ите, това, което е, нали, най-важното е, че те отричат self-improvement. Те казват, родил си са така, ти шансове нямаш. Нали, каквото си се родил, такова ще си умреш. Според мен не всички... Да, Black Pillar също си има някакъв скоп. Някакъв Спектър, да. Нали, това вече е крайния Black Pill, където си, ако не съм 2 метра, да имам перфектните мускулни влакна и там всичкото, facial structure и така нататък, нали, нищо няма стане от мене. Обаче Black Pill по-скоро според мен и според много хора е това, че генетиката ти, в какъвто и да е аспект на IQ, колко си висок, каква ти е структурата на лицето, нали, защото ти може си... Абе всичко обжето. Да. От родителите ти каквото си взел. Каквото си взел, играе доста голяма роля в живота ти. И то не само в дейтинг лайфа. Еми като цяло. Бях гледал някаква статистика, че 70% от CEO-тата мисля, че бяха в S&P 500 са, които са мъже, са над 1,80 м. Да. Примерно. Сега това не знам колко общо има, ама идеята е, че, нали, като си по-висок, имаш по-голям фрейм като мъж, може да, по-добре да повече да влияеш на останалите и като лидер повече ще слушат. Да. Аз като човек, който е под 1,80 м, бих казал, че това не е фактор, но да, има някаква статистика. Тук вече зависи дали искаш да вкараш физически intimidation, като видиш някой, защото сега каквото си говориме, ако влезнеш в пререкания, примерно ти си под метър и да кажем си 1,75 м, примерно, средния размер за България, който мисля, че е в момента, и излизаш някакъв мъж при 1,90 м срещу тебе, дето имате някакъв конфликт. Няма значение каква е основата на конфликта. Дори за това, че ти е взял желираните бомбони, примерно. Ти какво мога да му кажеш теоретично? В смисъл, той първо, че да, ти може да си алфа, нали, да се бориш с него, ако той е по-малко. Ако е някаква бета там и ти клекне, окей. Да, ако е някакъв путю, ще ти клекне. Брат, всичко ли е позволено? Идеята е, че не мога да застреляш. Брат, по-близо си му до топките, човек. Най-малкото. Добре, крочкиковете са позволени, айде. Anyhow. Има много места по краката и долната част на тялото. Generally, просто като си по-голям физически, имаш идва една такава, караш хората с много така, натискаш ги със самия ти презенс, който не си позволят някакви неща. Сега има хора, които си ги позволят, нали, но генерално 2 метра и да си е така тънка клечка, нали, тогава нищо няма да постигнеш, ама имаш потенциала да го направиш. Защото аз като съм 1,70 м и нещо, нямам потенциала да стана 1,90 м, ама пича, дето е 1,90 м, има потенциала да стане 100 кг и да може да убия всеки. Тук вече до това с генетиката, нали? Да, дали това с майката генетиката. и бащата са големи, въпреки че има и примерно родителите си, примерно нашите са 1,72 м, аз съм на ръба на 1,80 м. Това може би е еволюцията, да кажем, че така ме е избутала малко повече. И по-скоро Black Pill е това, че да разбереш. Сега, тук ти няма си съгласен с мен. Аз ще бъда несъгласен, добре. Да разбереш, че генетиката ти те ограничила до някаква степен. В смисъл, ти си в disadvantage в някакви аспекти. Примерно, моя IQ ти да генетично мозъкът ти да не работи както трябва и да си по-прост от останалите хора. И ти това, ако го осъзнаеш, нали, не да кажеш, аз не мога вече нищо да направя, по-скоро да го имаш това едно на ум и като си знаеш силните и слабите черти, нали, това ти е примерно слаба черта, че IQ-то ти е ниско, да можеш по този начин да играеш с тия карти, където са ти дадени. Нали? Да, аз ще бъда несъгласен. Главният проблем на тия неща, примерно на височината и така нататък, защото тук, нали, казваме, ти си генетично обременен, нали, ти няма да станеш. Ако се бяхме осъзнали 10 години по-рано, имаше какво да направиш. Нали, смисъл,
ако височината ти е приоритет, в смисъл може да го читнеш това, докато ще растеш, нали? Това не се знае доколко работи. Смисъл, аз не знам... Виж, тук ще почнем от лекото, където е просто да правиш, нали, някакви упражнения, нали, някакви подскоци и така нататък. И мога да идем на тежкото, където директно мога да си приемаш... направиш операция или какво? Не, директно мога да взимаш хормони. Да, хормон на растежа. Хормон на растежа и ще пораснеш. Смисъл, това не е... Ма то също може да го направиш. Не знам в принцип. това Да, дали... да. Не знам това... По принцип не е хубаво да пиеш хормони. Обаче, нали, ако си някакъв много нисък, примерно си 1,40 м и генетично ти е предразположен, по принцип ти е вариант. Ако си average height, не мисля, че чак толкова не се сети, ама това е мое лично мнение. IQ-то по същия начин. В смисъл, IQ-то се развива главно, нали, първите примерно да кажем 5 години от живота, като се роди бебето. И след това втория момент, в който, нали, много ти се развива мозъка, това е пубертета. Това са едни времена, в които ако нали, си кажеш, аз искам да се развивам, нали, може да си дигнеш IQ-то и то, нали, много, защото, нали, то не е само генетика. А пък оттам нататък, нали, смисъл, изтървали сме този влак, кажи речи и тримата. Общо от отдавна, вече 2 години някъде. Ами не, още не сме почнали да умираме, ама да. Да кажем. Колко беше? От 24 май. Да, нещо такова. До към 24 мъжа расте, нали, нормално, иначе в пубертета сме излезнали на около 19-20 криволяво. Като... Повечето пъти, нали? Смисъл, това пак не означава, че може да се ограничиш, защото, нали, да, не можеш супер много да си дигнеш IQ-то, ама мога да развиеш това, дето се нарича Crystal Intelligence, нали, смисъл това knowledge, който accumulateваш. Примерно, да знаеш, тук е сега в тази трева да запала огън, нали, смисъл, ние сме посредат на нищото, в момента не мога, ама това е някакъв скил, който потенциално мога да научиш. В смисъл, и супер просто, да си пак мога да научиш. И това ти дава някакви умения, където по принцип могат да те бутнат по-напред. Смисъл. Да, и това мисля, че е точно това, което споменах, нали, да знаеш какви са проблемите, да ги осъзнаеш и да можеш да работиш върху тях. Така е. Не, оправил се. Окей. Имам още 24 минути. Така. Продължаваме. In general, според мен винаги има какво да направиш върху себе си. В какъвто и да е аспект. Да, предизползнат си към някакви неща, със сигурност. Мисъл, можеш да се бориш с гена ти, обаче в повечето случаи ти не можеш да си толкова самоосъзнат. Ти не си толкова самоосъзнат, примерно на 15 да почнеш да висиш по лостовете, за да ти се изправи гръбнака, повече станеш по-голям. Това няма, никъде не е на 100% доказано, че работят тия неща. Кое не? Поне аз от това, което съм чел. Тоест твърдиш, че нещата, които казах, не са верни. Това за висенето на лоста съм почти сигурен, че не работи. Аз не казвам, просто давах пример, който съм чувал някъде някой да го казва. Аз не мога казах, да че твоето не е така. Това. Не казах, че не можеш да си развиеш IQ-то. Okay. Може и да можеш, сега не знам. не знам. Добре. Затова не твърдя, в смисъл не твърдя, ама просто казвам, че твой пример, примерно ти до 15-16 там, като си в пубертета, най-вероятно, ако твоите родители не ти дадат този пуш, ти няма да го направиш сам. Нали, шансът да го направиш е много малък. Това ще цъкаш лига по цял ден? То на тия години, общо нямаш много други неща, които да искаш да правиш. Смисъл, видеоигри човек, примерно спорт, ако си в тази среда, нали, да ходиш по футболни мачове и така нататък, там някой ходят да дъвчат на аргилетата, примерно. Общо нямаш, много малко са момчета, примерно, защото в момента за това специално говориме, които на 15 години са достатъчно самоосъзнати, че да разберат, че трябва да почнат да правят нещо върху себе си в този момент, защото тогава тестостерона ги блъска и имат най-добър шанс да израснат като хора. Да. Нали, чисто и просто. Но пак, сега ако има родител, който да те пушне, е много по-найс. Аз на моите деца би го направил вече, като знам, че аз не съм го осъзнал на време и че просто не съм видяли сцената. Аз на моите деца на 15-16 годишна възраст, ако съм момче, че им дам възможност, ще ги потикна да тренират, примерно, за да станат по-здрави, по-лесно ще станат по-здрави и си изградят по-добре физиката. Аз мисля, че това, освен че е готино да го направиш, е хубаво смисъл, не знам дали тогава е най-добрият момент, ама поне като мине някакво време, да се опиташ да им го обясниш какво си направил и защо си го направил, защото ако те не го осъзнаят това нещо, най-вероятно след едно поколение това ще се забрави, общото пак ще има един дет, че страда, за да
за да мога да го направи хубаво за децата му. Демек това, което е... Дядо ти си е ходил пеш, за да може баща ти да кара колело, ти да караш кола и не така нататък. Нали? Да, и беше. накрая внука ти пак да ходи пеш. Да, просто защото ти си му дал прекалено хубав начин на живот и не е минал през никакви трудности. Тук има един лав. Силните мъже създават лесни времена. Лесните времена създават слаби мъже, слабите мъже създават трудни времена, трудните времена създават силни мъже. Да, само дето трябваше да почнеш от трудните времена, но Се да. Един затворен цикъл, общо. Нали Да. затворих цикъла? Затворил си го правилно. Затворих го. Да. Да, има някои неща, които просто няма как да ги оправиш, ако не направиш примерно операция или нещо такова. Примерно да си таковаш тук на... Какво беше? На парсеца, Да. как се казваше? Или за... Тази част тук да си я разшириш, има операции, Да, които са може операция. лицето да си направиш пластична операция, можеш да правиш всякакви неща, нали? Ама то като сега- дойде детето ти това си е мета супер и... крайно, нали? Да, това сега е крайния Black Pill. Според мен хелти начин да се направи това е, нали, ако е супер зле, нали, тогава може да се направи нещо крайно. Ама Да. ако си примерно 4 или 5 от 10 в тия параметри, просто и ако не можеш да ги импрувнеш повече, просто се фокусира върху другите неща. И ако имаш примерно 10 неща, в които си добър и 2-3 неща, които са ти малко така лаклъстър, пак ще си добре. Окей. Искате ли да продължаваме към Да, Pink искам да Pill-а? продължим. Кой е следващия пил? Pink Pill. Феминизъм. Това с крайен феминизъм Това беше, е нали? много тежък крайен феминизъм. Не знаех, че са кръстили Pink Pill, ама те са Pink Pill. Това са жените, които искат да бъдат мъже, които казват нали, нас мъже не ни трябва, те за нищо не стават, само хъбат въздуха. Та, за какво го казват това нещо? Защото феминизма откъде е тръгнал? Тръгнал от там, където жените, нали, са били втора ръка хора и всъщност те са нямали право на глас. Реално... То на срещу някои места ги има, ако има това нещо. Да, в принцип. примерно в арабските страни наскоро са получили правото да карат кола. Да, и също май така са втора ръка хора, просто защото са част от харема на някой богат арабин. Нали, не говорим за всички, но Да. за някои всички от така, тези май. крайните държави, които действително това се води. Нещо, също което аз като- ще да кажа, че жените са си получили правата след черните, което, нали, не е станало вчера. И те в началото, нали, са имали just cause. В смисъл, те наистина са имали нещо, за което да се борят, нали, да получат някакви, нали, равни начални условия, нали, в смисъл да не ги режат, примерно, нямаш право да влизаш в университет, защото си жена и трябва да переш гащи. Да. Общо да не са предрекли, че ще бъде бяла техника още от раждането й. Да. Нали, те са си извоювали Вие сте тия права брутални до някъде. момчета. Те си извоювали тия права до някъде, обаче в момента това, което правят крайните феминистки, те израждат, нали, това изначално добро движение, ползват същото име, обаче казват, мъжете не стават за нищо, ние можем да си вършим всичката работа сами, обаче до някъде, според мен, те не осъзнават, че за да вършат мъжката работа, има мъжка енергия. Това не значи, че не могат да имат, просто не могат да имаш едновременно и мъжка и женска енергия. В смисъл, ако искаш да си топ CEO на някаква компания, 100% от CEO-та в момента на компаниите имат мъжка енергия. Дори да са жени, те пак имат мъжка енергия. Мъжка енергия ще рече твърдо трябва да си отстоя позицията. Трябва Да взимаш бързо решения, Да взимаш бързо решение. да казваш не, Да казваш не. да чупиш чувствата на хората, в смисъл да ги режеш. Да, и това нещо е окей, нали, ако си решил, че искаш да го направиш това, супер. Не спираме никоя жена да го следва това нещо, обаче то си има някаква цена, която те може би не осъзнават, че трябва да платят. И това е, че когато приемаш мъжката енергия, за да си равен на мъжете, след това не мога да искаш да си равна на всички останали жени, които имат женска енергия. Примерно тръгваш си търсиш мъж, ама ти вече си мъжа в семейството и такова се чуеш, що мъжете бягат от теб. И аз не знам. Демек иска да получат плюсовете на това да си мъж, без да получават минусите. Общо. Нека така да го сумираме. Ами, те всъщност ще получат повече минуси, защото реално трябва
в смисъл, за да има някакъв healthy relationship, трябва да има и двете енергии във връзката. В смисъл, не може и двамата да дърпат в две различни посоки и да отидат на някакво общо място. Да, това е general life advice. В смисъл, намираш си партньор, с който гледате едно и също нещо едновременно. Примерно, ако ти градиш кариера в момента и тя да гради кариера също. И обратното, ако искате деца и двамата са, да гоните децата, нали? По-скоро аз това, което виждам като женска енергия, това е, нали, значи ако мъжът е то да казва не, жената е по-скоро тази да трябва да казва да, нали? Ако мъжът е по-твърд, жената е по-мека. В смисъл да може да са напасните по някакъв начин. Защото и това винаги е единия от двамата, и дори да са повече, нали, хора, да е някакъв друг вид relationship. Трябва да има някой, който да отстъпи, за да може да отидем някъде. Нали? В идеалния случай двамата ще отстъпим по-малко, нали? И ще идем някъде горе-долу. Обаче като сте само двама, и това е женската енергия. И когато една крайна феминистка няма такава енергия, нали, според мен няма как да очаква да има healthy relationship. Нали, говорим тук traditional family с деца, нали, щастливо семейство, две дечица, виждате, ядете, вечеряте заедно, ходите уикендите някъде така по паркове, си прекарате готино. Просто трябва да намери някой доста женствен мъж, смисъл мъж, който... Но тя няма да го иска. Да, защото няма да може да доминира, обзето. Няма да може да... Дет се казва да е сложи на мястото, и понеже тя е прекалено мъжка, обзето. Да, главното нещо, което е пинк пила, е, че мъжете само хъбат въздуха и не стават за нищо. Те са генетично недъгави, не трябва да ги има на този свят, жените си са повече. Това хубаво ли е? Всеки сам си преценя. We'll see. Иначе забавен факт за този крайен феминизъм е, че хората, които са позволили това нещо изобщо да съществува, са мъжете, които са били топ of the топ. Крайният феминизъм? Да. Те са го потикнали това нещо изобщо да съществува. Защото в момента, в който е тръгнал, нали, някакви жени са казали, ние ще ходим на протести и така нататък, мъжете са имали 100% от властта, нали така? Те, ако искаха да го потушат това нещо, щяха да го направят за ново време. Аз мисля, че тук не говорим за крайния феминизъм. Тук говорим, защото крайния феминизъм се появява по-късно, отколкото, нали, нормалния феминизъм за equal opportunity. Да. Equality of opportunity. Което е окей, принципно. В смисъл нормално всички да имаме. Затова са го позволили. По-скоро крайният феминизъм е изродено. И по-скоро даже жените, които са били феминистки, нали, са поддържали феминизма като цяло, те в момента се отричат от това нещо, което наричат феминизъм, нали, крайния феминизъм и то пинк пил. Идеята ми е, сега ще дам истински пример. Okay. Преди една или две години, нали, влязоха те талибаните в... къде беше? В коя държава? В Сирия, да. Там някъде май беше. И нека кажем, че е Сирия. В Сирия имаше такива не училища, ми такива като центрове, феминистки центрове, които тия феминистки центрове се защитаваха от тия талибани да не ги завземат. Така. И знаете ли кои бяха тия хора, които защитаваха феминистките центрове? Армията на САЩ, които бяха там, и те бяха мъже. В смисъл, мъжете бяха там да защитават феминистите. И дойдоха талибаните и тия армията на САЩ казаха, fuck this shit, и заебаха феминистките. И познай какво станаха феминистките. Станаха само феминистки, мате. Отидоха в кухнята. Да, отидоха в кухнята много бързо. Идеята ми тук е, че сега тук малко конспирации ще говоря, ама пичовете, дето са топ of the топ, дето контролира света, са като сега ако направим жените да имат мъжка енергия, това означава, че мъжете ще имат по-женска енергия, което ще означава, че имаме по-лесно да контролираме всичко. Да. Защото easy. Защото мъжките жени не са като мъжките мъже. Да. Това го бях казал по-рано, аз май го бях сегнал леко с мъжете с жените. Може, да. И да, идеята че мъжете ще изнежват се на домофизянчета. Ако няма мъже, които да защитават феминизма, според мен той няма съществува. В смисъл. Защото феминизъм за мен не е равни права. Равни права са си равни права. Ама феминизма вече ние сме много така високо. Да. Това, което е пинк пил. Да. И то даже те пак са, нали, борят за равенство, ама
ама тяхното равенство е малко такова, нали, не, както Джордан Питърсън казва, не equality of opportunity, а equality of outcome. Да. В смисъл, такова, аз ще си взема майчинството, ще отсъствам от работа 4 години, защото искам си гледам детето, няма да работя, ще отсъствам от работа, нали, да мога да си гледам детето, което, нали, не са лоши неща. Обаче в следващия момент казва, този мъж работи по 12 часа на ден и взима повече пари от мен. Повече пари от мен, трябва да взима колкото мен, нали? Аз не, трябва да взимам колкото него, нали? Да, и всичките феминистки списания и там проучвания правят някакви проучвания и взимат единствено кой колко пари взима. Нали, ако говорим за проучване, което е за мъжете срещу жените, кой колко пари взима и как мъжете взимат повече. Примерно мъжете взимат $100 на час, жените взимат $90 на час. И това е крайния ауткъм. Обаче изобщо не се гледа мъжете колко овертайм работят, какви работи работят. Да, какви работи. И там още други неща, примерно кой колко отпуски взима, неплатени, платени и така нататък. Има 1 милион други, нали, фактори, които влизат в това нещо, но не гледа само крайното нещо. Има... Тук, нали, пак малко зависи каква е работата, обаче ние сме биологично различни и ние сме по-здрави, което означава всички работи, които са свързани с физически труд, ние ще се представяме по-добре от тях. Те нямат какво да направят. Мисля, не, имат какво да направят, да взимат тестостерон и да станат мъже. Сигурно има някои жени, които са способни... In general. Да, но in general... Ние имаме 20 пъти повече тестостерон, бате, извиняй много, ама аз сега ако взема 20 пъти повече тестостерон, отколкото имам в момента, ще дигне това дърво, бате, и ще го кача там при камбаните. Да. Но... in general... Това тук е много специфична тема и много хора могат да кажат просто, защото, нали, едва ли не, все още правата ни не са равни, нали, но за много неща, но за да се сравнява точно, нали, това с пейда най-вече, с това колко пари получават, трябва да се вземе един мъж и една жена на една и същата позиция, да вършат еднакво време, тогава може да се направи това сравнение. Обаче, примерно, не да са... Пак не можеш, и дори тогава не е перфектно. Имаш индивидуално смисъл, това не е достатъчен сампъл. Това щях да стигна, да измериш. Че всеки човек има различни способности и е добър в различни неща. Чисто и просто, ти можеш да си добър в математика, аз съм добър в история, той е добър в физика, който е някакъв, нали, подрасъл на математиката. Идеята е, че никога не мога да сме равни от тази гледна точка, защото всеки през самия му живот, докато е учил, е получавал различни възможности. И не говорим тук, това ти е позволено да направиш нещо, за това какво действително е дошло при тебе, нали, и се заел с него. Защото ти не можеш, дори аз не мога да се сравнявам с теб, защото ти примерно си учил, математика 20 години и много си добър в програмирането, аз съм учил икономическите науки, аз имам нещо от математиката, дето трябва да се усилно да го знам, за да мога да го работя, но все пак. И просто идеята е, че никога не можеш дори да си равен с човек от същия пол, според мен. Никога няма да има истинската дума на равенство. Защото просто хората ще са минали през различни неща, докато стигнете до един същ поинт, в който се срещате, нали? Имаш и генетични разлики. В смисъл, за да махнеш тях, трябва да вземеш сампъл от близнаци, ама ти сложиш ги в различни среди, вече не са еднакви и няма как да... Да, точно заради средата, в която си израснал, получаваш различни възможности, нали? И това, което феминизма, по-точно крайния феминизъм, сега според мен, така като го чета, проповядва, е, че жените искат да получават същите права, според мен, но да не получават, в смисъл, да получат нашите права, но да не получават нашите минуси. Мисля това, отговорностите, които идват с това, което ти получаваш като право. Да изкарваш повече пари, ама да, ти трябва да работиш повече, трябва да си по-даден на работата, трябва да кътваш много повече неща, да не излизаш примерно с толкова много хора, ще нямаш достатъчно време. Общо трябва да даваш много по-голяма част от себе си, за да получаваш тия пари. Като има двойни стандарти, те се оплакват, ама... Не, когато са против тях. Когато са против тях, се оплакват, обаче когато са в техен плюс, е окей. Имаше един подкаст на Fresh and Fit, където им поканиха една феминистка и поканиха един много готин пичага, който май почина наскоро. Как се казваш? Той спореше с нея и той зададе въпроса, нали, колко пъти последната една година си ходила на дискотека с някаква група мъже или там твои приятели и така нататък и са те черпили, нали, безплатни напитки. Тя казва, да, случвало ми се. И тя века, хубаво де, тогава, нали, знаеш ли мъже, които да им се е случвало това нещо, те да отидат с приятелките и те да ги черпат, нали. Тя ми не.
Тогава, що ни отидем да им кажеш на тия момчета, бе, чакайте сега, вие какво ме черпите? Дайте аз да ви почерпа. Нали, примерно, що да не. Между другото, аз може би имам на мой познат приятел му се случва това веднъж да го почерпи Жена момиче. да го черпи. Ама смисъл някакво рандом не се познава. Не, познават се. Не е така рандом. Аз не съм виждал момиче, което да е така отиде да прочнем, че и да каже, ела да пиеш с мене, брат, защото си много готин. А това момче да го прави към момиче, Това момче, всеки ден това е по редовно 1500 пъти. Във всеки клуб, във всеки бар, даже може е така на поляната, брат, да отиде да го направи. Даже имаше едно момиче, което беше казало, че тя отива, примерно ако отиде 5 пъти в месеца на бар, 4 от тия 5 пъти отива, за да може си начеше егото номер 1 причина. Номер 2 причина да може безплатни напитки да... Така. Найс. Тя си купува една и след това следващата е от Еди кой си, по-следващата от Еди кой Гачо, си. от Пачо, от не знам си кой. Да. Та да, феминизъм, много яко нещо, брат. Добре, пичове, последното хапче. Оранж пил, най-якото хапче. Който от всичко по-малко. Трябва да ползваме биткоин, момчета. Това е. Аз мисля, че Orange пила е истинската истина. Ред пила на Обективната на истина или 20 субективната истина? и първи век, според мен. Orange пила не засяга толкова дейтинга. Той се свързва точно и конкретно с едно явление, появило се края на 2008 година. Общо взето цели да освободи хората от финансовата матрица, в която живеем. И мисля, че Е това. това стига за днес. Няма ли да говорим повече за биткоина? Аз мисля, че той заслужава собствен подкаст. Собствен епизод. Купете момчета и момичета. В момента колко струва един биткоин? 25 000 евро. Криво ляво. До края на годината трябва да е 100к. И ние да сме си Това не купили е по финансов няколко. съвет. Няма как. Това Ако не не е- е 100к, Да. Всеки си преценя сам за себе си. се обръсна гола глава. Това тук е клоусът. Това ще го изрежа. Това не искаме да виждаме с гола глава, да. Добре, изрежи го. Хубаво да приключваме тогава. Да. Peace. Да направим... И да кажа, че този подкаст е спонсориран от нас. От нас. Спонсорите могат да се обадят. Но все още продуктът не е готов, защото имаме много смотани програмисти, които още не са направили шумното приложение. Да. Много смотани. То е само един. Ама да, ще станат нещата. Да, аз може да кажа Eventually. може би ще е хубаво така да сложим някакъв дейт, в който трябва да излезе този подкаст. Нали, като крайен дейт. Примерно... Искаш ли да спра записването? Не. Не, това тук трябва да стои. Като бонус. Маре, пускай го още днеска. Тук идват Не може да е тук идват кредит синовете. няма да Хората стане тук трябва да се днеска. Добре, забавляват. когато стане го пускаш. Просто е така и Не. готово. Трябва да сложим дата. Ама ето да си харесаме. Ще сложим Искаш да го датата. скеджулниш ли какво? Ще сложим датата 24 24, септември да. 23 година. Аре да 25, защото звучи по-добре. 24 е четна дата. Да, неделя, брат, няма как. Е, Неделя значи, винаги се пускат подкасти. излиза Oh shit, верно. пускаме конкуренция на най-великия подкаст и Той е. на всичките други подкасти. Така Значи, че на най-великия подкаст, на Impact подкаста, и той ли е неделя? не съм много сигурен, между другото. Така. Ама като цяло, те са ни конкуренти, ама ние ще ги пръснем, човек. Без хейт формат още не се На осъществи Пламен изцяло. подкаста, Брат, неделя е деня, 24-ти. Ако го пуснем след 24-ти, какво ще как направим? сме путки. Ще раздаваме сатошите в коментарите. На Не! първите 10 Аз ще Той никой коментирам. няма да си го клемне това. бе. по 1000 сатошите. Какво са 20 стинки? Ще дара то ще са доста, между другото. 3 стотинки, 3 цента, доларови цента, което означава около 5,5 стотинки в българско. Мале. Добре. Паричиха се. Слушайте хора, ще изкопираме един много важен български ютубър. Харесвайте ни, лайковете ни, шервайте ни и до следващия път. Това е много познато. Бричката. Бричката, да. Найс.